Фоден продължава на финала на предаването днес. Поглеждаме заедно с климатолога Христо Попов към прогнозата за времето, към предстоящия уикенд, събота и неделя. В едно хубаво така време се намираме с високи температури, обаче знаем, че се задава отново застудяване и няма как. Зима е все пак. Здравейте, господин Попов. Здравейте. Какво ни чака събота и неделя и следващата седмица? Ами събота и неделя ни очаква едно леко захлаждане, което в Източна България обаче ще настъпи малко по-късничко. През следващата седмица очакваме преминаването на циклон, който така ще донесе известни валежи и по-ниски температури. Като цяло динамичното време, което наблюдавахме през януари месец, ще продължи и през февруари. Какви температури да очакваме? Големи снеговалежи ще има ли следващата седмица? Ами, нищо извън нормата. Не се очакват някакви по-големи снеговалежи от това, което наблюдавахме през януари. Като цяло февруари ще бъде следващата седмица топъл. За края на февруари вече обаче, ако се задържи това топло време, очакваме застудяването, което наблюдаваме през последните две зими и което вече стана така характерно за края на февруари, когато по-голямата част от зимата е топло. Добре, миналия месец е бил най-горещият януари в историята. Това съобщи службата за климатични промени на Европейския съюз. Така се продължава поредицата от рекордни горещини, подхранвани от изменението на климата. По данните на Европейската служба за климата, за първи път глобалното затопляне е надхвърлило 1,5 градуса за цяла година. Какво означава това за 24-та? Ами специално за България очакваме, официалните данни още не са излязли. Мисля, че миналата година, януари месец, наблюдавахме един малко по-топъл януари от тази година. Тази година сме малко по-така близко до нормата, според мен. Тези застудявания, които наблюдавахме около края на първата десетневка, т.е. между 9 и 11 януари, между около 20 и 22 януари също имахме доста сериозно понижаване на температурите. Мисля, че ни държат така доста по-близко до нормата и от тази гледна точка, чисто статистически, тази година наблюдавахме един малко по-хладен януари, който мисля, че като видим данните, ще видим, че някъде около 1,5 градуса до максимум 2 над нормата, което така отговаря на общата тенденция, но в сравнение с миналата година мисля, че беше малко по-хладен. Благодаря ви много, господин Попов, за това включване и за отделеното време в нашия